Днес в неделник ще видите след Лумпени, сега Парцал. Валери Симеонов с нова обида за нас като медия и за вас, нашите симпатизанти. Ще се извини ли бизнесменът? Тема на Цанов. Как се прави компромат, фалшив запис и фалшива новина? Цанов показва технологията на измамата. Тема на Цанов. Пет въпроса към американския посланник Ерик Рубин, на които отказа да отговори, а друг няма да му ги зададе. Волен Сидеров говори за случващото се в света и аналозите у нас. Легендарен български пчелар говори за прехода с думите на Волен. Истинската социология, треньорът на звездите в Боливуд открито подкрепя Волен. Гост в студиото Апостол Танасакис Анастасио. Музиката на избирателите на Тръмп през джаз призмата на Scotch Time Band. Телевизията е Алфа, предаването е неделник. Благодаря ви, че ни избрахте. С какво ще се отблагодарим? Видяхте в анонса на предаването. Сега дебатирахме дали това е най-важната тема, дали с нея да започнем. И не, не е най-важната, но си заслужава с нея да започнем, защото браним нашето самоуважение и още по-важно, браним вашето самоуважение и вашият избор, гледайки нашата медия, а вярвам и четейки нашите издания, вестника е Атака. Защо говоря за бранене на избор, бранене на самоуважение? Защото ако не знаете, ще ви припомня едно изказване, или поне част от него, преди няколко дни, в което нашият коалиционен партньор, все още, господин Симеонов, изказа мнение за това издание, което ще покажа след малко с каква история е, колко бро са излезли, включително с него. Но нашия коалиционен партньор господин Симеонов се изказа по темата Вестник Атака. Как го направи, вижте. И в подкрепа на това, което казвате, съм донесъл тук един пасквил, да не кажа един парцал, който се нарича Вестник Атака. А. Да. В който вестник, който се състои от, момент да видим, 16 страници. И на тези 16 страници, на всяка страница, има мащабни оплюващи статии срещу партньорите. Така, думи на Валери Симеонов само от преди няколко дни. Първо, това, което направихме, е максимално ясен преглед на последните издания на вестник Атака, за да констатираме, ако евентуално има формални неточности към изказвания или действия на Валери Симеонов. Нищо такова. Второ, потърсихме самият Валери Симеонов с обяснение какво точно го е накарало да използва този грозен епитет, ако може конкретно да обясни, към нашето издание. Преди да ви пусна неговият отговор, между другото в анонс обявявам, че ще направим опит и за жива връзка с бившия вече вицепремиер. Малко информация за това какво вицепремиерът, вече бившето си качество Симеонов, определи за парцал. Малко информация за вестник Атака, включително за господин Симеонов. Бил номер 5, колеги. Стоп кадър. Между другото, Като фон за тази информация съм използвал тайната стая или архивът на вестника, в който се побират, мисля, всички издания от първото до последното, както и материали към тях. Ще видите след малко за какво става въпрос и колко труд е хвърлен през годините за всички тези издания. Но фактите за вестника, да сме ясни, да сме категорични в тяхното изясняване. Господин Симеонов, вие наричате парцал вестник, създаден 2005 година, ежедневник в период от 7 години между 2005 и 2012. Седмичник от 2012 до ден днешен. Издадените броеве за това време са 1689 броя. За протокола, вестникът, който вие тръгнахте да издавате, мисля, десант ли се казваше, как се казваше, не съм сигурен дали стигна бройката 100,
камо ли 200. Но вестник Атака съществува 1689 броя. Изписаните страници за това време са 27300, като тук работя с приблизителни цифри, може да са една идея повече, една идея по-малко. А публикуваните статии 20256, отново приблизително. Интервюта, наши колеги от Седмичника вече са взели близо 2000 пъти. Продължете кадрите с стаята, която нагледява годините, вече над десетилетието, архив на вестник Атака. Виждате брой след брой след брой. Добре, че камерата, с която снимаме, е с широк обектив, за да може в тясното пространство, в което се повещава архивът на вестника, да максимално ясно да покаже трудът на колегите през вече десетилетията, може да ги наречем. Това са кадри, непоказвани кадри, между другото. Непоказвани кадри на парцалът, както го определи вицепремиерът. Бившият вицепремиер. И трябва с това уточнение да тръгваме. Бивш, защото отново след непремерено изказване и тежък автогол, за съжаление, не само за него, но и за патриотичната кауза заради изказване като такива. В случая беше за майките това, което го направи бивш. Сега, очевидно, урокът не е научен и той нарича всичко това, което виждате в момента на екраните си, парцал. Виждате подредбата на изданията от 2005 година до сега. Архивът е огромен. Да. Благодаря, колеги. Направих си труда и за още един тип статистика, преди да дадем думата на самия Симеонов да обясни какво има предвид. Знаете ли така, например, господин Симеонов, само това е информация, само до която съм успял да достигна, тъй като анализ на целият архив, както виждате, е канска задача, не е възможно да се свърши. Но знаете ли, господин Симеонов, в следващото видео, че лично вас, да, лично вас, същия този парцал, както го наричате, ви е отразявал под формата на интервюта, виждам само от последно време над 12 отразени или цели ваши интервюта, или акценти от тях. Отразява ваша дейност над 50 пъти. Само за последната година и половина-две от както сме коалиция. И дава трибуна в най-общо качество неизвестно голям брой пъти от самото си създаване. Така че, когато колегите казват, и тук ще помоля за близък кадър, на първата страница на вестник Атака, че този парцал те изстреля от Бургас в парламента, точно тази статистика седи зад нашите думи. Този парцал. Добре. Сега, след тази фактология не ми остава нищо друго, освен да питам господин Симеонов, ще се извини ли на първо място на вас и едва после ние ще търсим в лично качество извинение. Той на вас, нашите зрители, нашите избиратели, нашите приятели, дължи много по-голямо извинение, тъй като определенията за вас през годините са били дори по-груби, отколкото тези за вестника. Правим опит за живо включване в ефир на бившия вицепремиер Симеонов, към днешна дата депутат от парламентарната група на Обединени патриоти. Да. Господин Симеонов, здравейте, чуваме ли се? Чуваме се, да. Станислав Цанов, телевизия Алфа, предаването е на Делник, на живо сме в ефир. Благодаря ви, че вдигнахте. Вижте, колеги, колко интересно. Айде още един опит, колеги. Дайте още един опит. Дали господин Симеонов не гледа предаването на Неделник в момента, или кодовата дума на живо сме в ефира на Алфа го накара да затвори? Сега ще го попитаме. Ако изобщо вдигне. Ако не... Да. Добре. Добре, благодаря. Господин Симеонов, това, че нямате доблест да отговорите на моите въпроси в ефир,
нито ви освобождават отговорност за думите ви, нито ви освобождават от отговор към нашата медия. Нашите репортери ще направят всичко възможно, фактологията, която сега изнесох, да ви бъде предоставена лично и оттам насетне вие да изберете дали ще промените изказването си към вестник Атака, след като същият ви изстреля от Бургас в парламента. Симеонов все пак беше спрян от мой колега. Ивелин говори с него. Какво му каза? Дайте видео номер 4. И ти като Ивелин почваш. Господин Симеонов, само да ви покажа вестника, който нарекохте парцал. Изключително некоректно. Защо? Еми защото така мисля. Защото статиите на този вестник... Така се говори за мен? Са насочени. По-голямата част от вестника е насочен срещу мене, срещу Каракачанов и срещу партньорите. Това не е вярно, това е манипулация. Изманипулирахте зрителите. Ето, отварям го. Четете ли с разбиране? Къде срещу вас има една клеветническа дума, нещо обидно, епитет и така нататък, за да вие използвахте епитет парцал? Да. Къде има нещо обидно? Едно нещо обидно. Аз внимателно четох вестника след вашите обидни епитети към... В тези, ето, например, в това обширно интервю така, на вашия лидер. Къде има нещо обидно за вас? Тук, значи целият тон на статията, какъв е Каракачанов, върви по стъпките на Валери Симеонов. Заради непремереното му изказване. Заради непремерено, накрая се подаде оставката. Ами, факта, вие говорите непремерено по отношение на жените и децата с увреждания. И си подадохте оставката, защото ви поискаха оставката заради непремерено изказане. Те помните? Констатации. Аз да съм правил констатации по повод, е обидно. По повод на изказване на господин Сидоров до сега, някъде да сте видели. Да го коментирах последната година и половина от как сме направили коалиция. Вие нарекохте медията му парцал. Да, така е. Това е обидно. Аз за него, аз това си позволява да определя моето поведение, което не е коректно. Господин Симеонов, не, той, всички медии определиха вашето поведение като, нали, като недопустимо. Всички медии изкараха, че примерно Петър Харалампиев е продавал паспорти, включително и господин Сидоров го изказа това нещо. Ама още не помня да изказа от кой нещо. Каза, че още докато не е осъден, каза, че човека не е осъден. Господин Симеонов, няма нито една обидна дума за вас. И това е факт. Ако ви трябва констатация, може да се направите без моето присъствие. Не, факт е, просто чета вестника. Четете внимателно. Вие казахте нещо друго, че сте нападнат за F-16. Една дума няма за вас за F-16, а пък в моето предаване ви дадох думата за F-16. Изтървал съм го. Леле, голям пропуск. А казвате, че ви клеветиме. Да. Класически Валери Симеонов видяхте в това интервю. Между другото, видяхте пак още по-класически Валери Симеонов, когато изобщо отказа да говори в ефирът на Алфа, да пробваме да ви се извини. Ще направим още един опит след малко, обаче, да се свържем с господин Симеонов. Ако не, нашите колеги репортери ще направят такъв, обаче с фактологията за това какво този парцал е направил за него самия през годините включително. Уважаеми зрители, в началото на седмицата още ви информирахме, че телевизия Алфа и предаването Неделник конкретно кани посланникът на Съединените щати у нас да гостува днес тук в студиото. За съжаление, посланник Рубин, негово превъзходителство, не е в студиото днес на Неделник. За още по-голямо съжаление, дори не получихме отказ. Мълчалив отказ получихме или поне така приемаме липсата на каквото и да е под формата на отговор. Дайте видео 10, с което припомням всъщност на какво поканихме господин Рубин. Идеята на това да гостува тук е не много по-различна от това, което той правеше с БСП. Ето, уважаеми господин Рубин, официално ви каним да гостувате предаването Неделник по телевизия Алфа на 3-ти, разбирайте, днес, неделя. Предаването се излъчва на живо от 17 часа. Това са официалностите, разбира се. Длъжни сме да ги покажем, за да сме коректни към фактологията. Така, защо? Знаем, че Рубин официално се среща и с представители на ГЕРБ, и с представители на БСП, и забележете, с представители на ДПС. Лично с Доган при това. Какво си говорят, ние не знаем. И това за нас е проблем. По тези неща после не се коментира, какво се оговаря, какво се наговарят, ние не знаем. Затова решихме, понеже такава среща с нас не е осъществявана, тя да бъде тук пред живо на вас, за вас и пред вас.
с въпроси, които официално сега ще предоставим на вас, нашите зрители, на кои въпроси Рубин няма да отговори или поне към днешна дата. Защото сме готови същите въпроси да му бъдат изпратени, така че да се подготви по тях и съответно тук наживо да им отговори. Ако пак не, ние да отидем да го запишем отново със същите въпроси. Кои въпроси ни интересуват и защо твърдим, че това са въпроси, които единствено в ефира на Алфа, в ефира на Неделник, Рубин ще получи. И нито една друга медия няма да му зададе. Вие кажете, правили сме видео номер 11. Така, например, щеше да попитам господин Рубин. Вътрешна опозиция или сменена идеология седи зад заемането ви на поста? Какво имам предвид тук? Малко предистория, продължете кадрите. Ами всъщност тук имам предвид факта, че самият господин Рубин е поставен на поста дипломат и съответно посланник не от сегашния президент Обама, не от сегашния президент Тръмп, а от предишният Обама. Когато Тръмп взима властта, първото нещо, което прави, е очевидно логичното да измете цялата либерална сган, наслагвана през последните 8 години от Обама, включая много от посланниците. Рубин обаче остава. И тук се задаваме въпроса. Сега, вие си сменихте цвета ли изведнъж? От сини станахте червени или тук в България това го наричаме бояджийство, господин Рубин? Или действате в противни на Тръмп виждания, в противни на Тръмп политики? Защото няма как да не е едно от двете. Въпрос номер две. Следващото. Съгласен ли сте, господин Рубин, с външнополитическата линия на Тръмп и ако да, не противоречи ли тя на предишния ви шеф Обама? Логично. Единият либерал, другият консерватор. Как може да сте изпълнител на взаимоизключващи се идеологии? Един същ човек, взаимоизключващи се идеологии? Вие кажете. Да чуем какво имам предвид под външнополитическа линия на Тръмп, а припомням, че това са кадри от 2017 година, когато единствено в ефира на Алфа, Неделник е предаването, разшифровахме с вас, с Волен Сидеров, какво казва Тръмп не само на Съединените щати, на своите избиратели и противници, но и на света. Тема външна политика. 20 секунди. And goodwill with the nations of the world. But we do so with the understanding that it is the right of all nations to put their own interests first. Ще търсим приятелство и добра воля с всички нации по света. Но ще го правим с разбирането, че всяка страна има право да сложи собствения си интерес на първо място. We do not seek to impose our way of life on anyone. Няма да налагаме нашият начин на живот на другите. Само на този въпрос да отговориш ще е достатъчно. Но, актуална тема. Следващото. Няма как да не попитаме негово превъзходителство. За военните бази. Съединените щати използват на българска територия 4 военни бази без да плащат нито лев за това. За същите, в други страни и дори във вашата собствена, Пентагонът отделя суми за наем. Ще направи ли същото и за България, включително с задна дата? Малко фактология към този въпрос, която отново съм готов да предостъпя на негово превъзходителство, включително с източниците си, за да види, че всичко е фактологически акуратно. Най-много взимат от Пентагона, имаме предвид, а от своите военни самите американци. За една сграда и 30 декара площ, които е дал за база, щата Калифорния получава 1 милиард и 200 милиона долара. Двоен джакпот удря Флорида. 2 милиарда и 500 милиона долара за една база. Разбирате ли, американци в лицето на Пентагона плащат на щата, съответния, където си отварят базите. Американци плащат на американци, американци плащат на други държави, но за България няма. Не, ваше превъзходителство. Това логично ли е? Нормално ли е? Приятелско ли е? Разбира се, актуална тема F-16, следващото.
Съединените щати, ваше превъзходителство, дадоха на Египет, подписано от Обама, безплатно 16 изтребителя F-16 и 200 танка. Съединените щати дадоха на Индонезия, забележете, подписано от Тръмп, значи и двамата дават, безплатно 24 изтребителя F-16. И двете страни не са членове на НАТО, нито имат ваши военни бази на тяхна територия. Ние отговаряме и на двата критерия. С оглед тежката социална обстановка в страната и вашето декларирано партньорство, ще предостъпите ли на България безплатни изтребители F-16? Като тук използвам и кадри, които отново да улеснят негово превъзходителство, откъде биха могли да дойдат въпросните самолети, кадри, които вече сме пускали за вас. 309-та аеробаза се нарича тя. Тя е в Аризона, мисля, недалеч от щата, в който е дом на самия Рубин. Виждате F-16-ките в момента на вашите екрани, готови да бъдат транспортирани до всяка точка, решена от тях. И разбира се, нещо, което е въпрос на България като национална чест, ако щете. Сега говорихме за честа на вестника, говорихме за честа на избирателите на партия Атака, сега ще говорим за национална чест под формата отново на въпрос към негово превъзходителство следния. Да, давайте. Давайте. По време на Втората световна война американски пилоти хвърлят над България десетки играчки с взрив. Това води до избиване и усъкътяване на български деца на известен брой. Считате ли, че техните наследници заслужават обезщетение за тези актове? И ще премахнете ли паметника на същите леци, позорно издигнат на територията на вашето посолство? Имаме кадър на този така наречен паметник. Рубин и неговото поколение, поколението след него, не са виновни за това, което са направили американските пилоти, но факта, че поддържат тази постройка, да я наречем, и че не са отворили въпроса за каквато и да е компенсация, не ги ли прави съпричастни, ако не физически, то поне идеологически. Въпроси, които сме готови и ще изпратим до администрацията на посолството на Съединените щати в България, и очакваме реакция, ама истинска, а не мълчалива. Започва темата на Сидеров. Волен Сидеров, студиото на Неделник. Здравейте. Добър вечер. От последния кадър ще започна. Нали видяхте то паметник къде се намира? Той е вътре да. Посолството. Защото ако беше извън посолството, той ще бъде сигурно заливан с боя, да. Изцапван с нещо от спонтанно от граждани, да. Много сигурно през ден. Да. Те затова си го сложиха вътре, но ние имаме кадри, имаме снимки от това, кои български политици, национални предатели, присъстваха при откриването на този паметник. Имаме ги, ще ги извадим, друго предаване ще ги покажем. Това са наистина леци, които са хвърлили играчки, заредени с взрив, така че детето като го намери да откъсне ръцете. Над 2000 цивилни граждани са убити при тези бомбардировки. Значи, тук някой ще каже, да, това е война. България обяви война на Англия и САЩ. 41-во още. Тогавашното българско правителство с ръкопляскане обявило война, нали, смятайки, че това няма никога да ги засегне. Разбира се, при една война трябва да очакваш и бомби, и военно нападение, и всичко останало. Но при всички войни има едно правило, един принцип. Убиването на цивилни граждани, за деца да не говоря, е военно престъпление. И тези пилоти, които са хвърляли подобни играчки и са бомбардирали цивилно население, защото над София те са се целили в жилищни сгради, църкви, болници и така нататък, училище и прочее, не върху казарми, не върху военно-технически или някакви военни обекти. Знали са много добре къде сипват бомбите, знали са какво са правили. Значи това са военно-престъпници. На военно-престъпници и на престъпници, ако издигаш паметник, значи нямаш морал. Тоест, американското управление днес няма морал.
Сега ти питаш защо Рубин не отговаря. Ама той смята, че ние, за него това е... Ние сме не територия, под територия, субтерритория. Той въобще не смята за нужно да отговори на някаква си телевизия, особено в това, че в техния списък, телевизия Алфа, партия Атака, аз лично съм записан като някакъв лош човек. Що съм лош? Не знам, те трябва да кажат. Ако някой път събере смелост Рубин или някой друг посланик да дойде тук наистина, да отговори на въпроси, както ти съвсем професионално си ги подредил, тук говорим за професионализъм, не говорим нито за заяждане, нито да някакви филства, фобии и прочее. Говорим за професионализъм, говорим за въпроси, които всеки един чуж дипломат би трябвало да може да отговоря на тях. И да има, как да го кажа, то даже не е смелост, то просто е задължение. Защото той се намира на територията на тази страна, той е гост тук, той е задължен да има отношение с обществото в България и с неговите избиратели, които гласуват и за партия Атака. Това са част от българите, които гласуват за Атака. Тоест, по този начин, да направя връзка с първите материали, по този начин са на едно мнение, може би, предполагам, господин посланик Рубин и Валери Симеонов, които наричат лумпени избирателите на Атака. Смятат ги за не хора, за под хора, унтерменшен. Дайте ви от 9, извинете, колеги. И по този начин проявяват неуважение към част от българския народ. Единия го прави по този начин, другия го прави... Да, уважаеми зрители, тук ви припомням само преди няколко години какво казваше Валери Симеонов тук за вас. Това е 13-та година. Да. По грубо изчисление, поне 300 000 хора гласуваха, подкрепиха Волен тогава. Между които академици, професори, обикновени хора. Да. Няма значение да си академик или обикновен българ. 300 000 българи бяха наречени прости и тъпи хора. Да. Още няма извинение. Аз съм го напомнял няколко пъти. Надявах се, че този човек ще осъзнае все пак греха си към тия хора. Не към мен лично. Към тези българи, които са гласували и за него, защото той беше част от Атака в доста голям период от времето. Не го дочаках този момент. Така че вече нямам изобщо никаква надежда, че извинение ще Симеонов ще се извини на хората, на 300 000 българи, които обиди. Сега, за послание Грубин и за това изявление на Тръмп, което ти показа, то е малко известно на българската публика. Красиви думи. Да. Ние ще бъдем така, няма да проявяваме намеса по никакъв начин. Красиви думи, но без покритие. Защото именно при Тръмп неговият заместник държавен секретар, забележи, не, даже самия министър държавен секретар, заместника му идва в България, ако не се лъжа, Съливан се казваше, и веднага каза какво трябва да се строи. Пак Турски поток каза, че той е против. Преди беше сенатор, сега заместник министър, значи нивото пада. България става все по-маловажна и тук се смята, че един заместник, техен министър, може да дойде да каже какво мисли империята. Аз не знам дали... Това е обидно за управляващите. Тъй като аз съм в коалиционния... Тук искам да кажа нещо много важно. Аз съм в коалиционни отношения с управляваща партия, основната ГЕРБ. Господин Рубин, американският посланик, който поддържа редовни отношения с министър-председателя Борисов, както ти каза и с така наречените опозиционни партии БСП и ДПС, отказва контакт с коалиционен партньор на управляващата партия ГЕРБ. Това не е ли обида за управляващата партия ГЕРБ? Аз мисля, че трябва да питаме господин Борисов, господин Цветанов, разбира се, няма как да го прескочим, и актива ръководството на ГЕРБ, дали това не е обида за тях? Защото един посланик чуждестранен просто казва, че коалиционните партньори на ГЕРБ са за него нищо, нула. А това е обидно. Не го е казал. Показва го. Да. Значи, по някакъв начин да показва... Да запазим надеждата, си мисля. Нека да я запазим, да.
Виждате, обърна. Що ме обърна от човек на Обама да стане на човек на Тръмп, мога да обърна и да взема да дойде. Да завършим тогава портрет на посланик Рубин с... има един много хубав роман «Граф Монте-Кристо». Той завършва с думите «Чакай и се надявай». Така са последните изречения в романа. Нека да се надяваме, че посланик Рубин ще отговори на твоето писмо, ще дойде и ще говори като един нормален дипломат, който би трябвало да може да отговори на всички въпроси в държавата, където е изпратен. Ще играем на... Нещо да кажем за базите, защото ти показа едно много хубаво изчисление. Тук 2 милиарда и половина, това предполагам са годишни такси. Годишни такси. Да, 1,2 милиарда в Калифорния, Флорида, 2 милиарда и половина. Ами аз бях така оформил някаква сума от 2 милиарда и половина долара за всичките 12 години. А се оказа, че в самата Флорида, своя щат Флорида, Америка, правителството плаща 2 милиарда и половина долара всяка година. Ако ние сложим тази сметка, ако... Тези тарифи, то тогава, значи, за България би трябвало те да ни дължат умножено по 12. Това са, може би, над 30 милиарда. Ще станат. Грубо. Ами, това аз не знам колко ескадрили са това, ако го изчисляваме в самолети. Но близо 30 милиарда долара те ни дължат за тези бази. Сега тук е въпроса, имаме страхотни юристи, България е страна на юристите. Нека да кажат те, по какъв начин може да се направи анекс към договора с САЩ, в който към всеки договор може да се направи анекс. По принцип, в философията на договорните отношения. И да се каже така, с задна дата добавяме задължението страната САЩ да изплати на България за заеманите през тези години толкова, бази. Толкова и толкова. Толкова и толкова. Видяхме, че за 30 декара, тук са се разположили много повече, те плащат 1,2 милиарда в Калифорния. Значи тук сигурно сумата ще отиде към 25-30 милиарда. Нека да изчислят, нека юристите да кажат, юристите в правителството, юристите в парламента, юристите в парламентарната група на ГЕРБ. Защото те са тези, които би трябвало да движат интереса на България. Аз съм един коалиционен партньор, който в момента съм с 7 депутати. Ако кажа нещо, няма даже как да го наложа. С какво да ги заплаша, да кажа, че напусна управлението. И да, мога да го кажа, на тях не им пука, защото те са си осигурили ДПС, да. Именно, сега знам, че ще има много въпроси и добре, що ги подкрепихте. На този въпрос вече сме отговаряли, няма да се повтаряме. Но тук... Ето ви пак друг въпрос. Няма ли да ядосаме Съединените щати, да си развалиме приятелството? И, искам преди вие да отговорите, аз какво представлява приятелството между... Айде по-общо, да не е България Съединени щати, а да е Съединени щати Европейски съюз. През призмата на Доналд Тръмп, как изглежда това приятелство, което така ценното приятелство ще си го разделим, ако отворим въпроса за базите, пък и няколко други въпроса. Тръмп ЕУ, имам едно видео, то е буквално няколко секунди, непоказвани, неизлъчвани в България кадри, изказване на Доналд Тръмп за Европейския съюз. Не за друг съюз, за Европейския съюз. Вижте. Who's your biggest competitor, your biggest foe globally right now? Well, I think we have a lot of foes. I think the European Union is a foe, what they do to us in trade. Now, you wouldn't think of the European Union, but they're a foe. A lot of people might be surprised to hear you list the EU as a foe before China and Russia. No, I look at them all. Look, EU is very difficult. I want to tell you, maybe the thing that's most difficult, don't forget, both my parents were born in EU sectors, okay? I mean, my mother was Scotland, my father was Germany, and, I love those countries. I respect the leaders of those countries, but in a trade sense, they've really taken advantage of us, and many of those countries are in NATO, and they weren't paying their bills. Веднага мога да разтълкувам геополитически тези думи. Та някой би могло да го нарече фройдистка грешка, подсъзнателно изпускане на Тръмп. Всъщност, наистина, Евросъюза е враг на САЩ в този смисъл, че той е най-големият конкурент. 500 милиона. 500 милиона.
пазар, потребители, огромна технологична и икономическа възможност и ресурси и най-големият търговски партньор на целия свят. Не случайно Евросъюзът е атакуван от САЩ през, например, Брекзит. Тук изслушах толкова много глупости за Брекзит, че просто се чуда, наистина толкова е паднало нивото на мислене на българските коментатори. Брекзит е една много проста операция за саботиране на Евросъюза, извършена от САЩ. Да. Тъй като Англия отдавна загуби своето имперско значение и влияние, нейното ръководство се премести в САЩ. Излизането на Англия от Евросъюза не е нито случайно, нито пък е нещо. Чух коментатори български, то с професорски титли, моля ви се, които казах, тези глупави англичани, как можаха да, как мога да го допуснат? Нищо такова няма. Те нито са глупави, нито това е една операция, в която се показва вече, че Евросъюза, Европа, става поле за превземане. За превземане, включително и с военни средства, ще кажа какво имам предвид, от страна на САЩ, тъй като САЩ го закъсаха много. Сега някой тук ще се подхили, подсмихне и ще каже, той какви ги говорим, най-мощната държава. Икономиката на САЩ е куха, финансовата система на САЩ е без покритие, това го знае целия свят. Ако те не паразитстват, използвайки ресурса на целия свят и смуквайки ресурса на целия свят, щатите биха рухнали за броени седмици просто. Затова при тях истерията е огромна. Как да запазят своето паразитно съществуване върху света и сега са вгледали в Евросъюза. Тези думи на Тръмп, това разграничаване, посочване като враг, след това враг, след това като неглижиране, сваляме дипломатическия статут на Евросъюза, да. не ме интересува. Това непрекъснато пренебрежително говорене на Тръмп има своя дълбок подтекст. Той има дълбока стратегическа визия и тя е Евросъюза да бъде отслабен, то по това вече се работи от години. Разбиването на Близкия изток, арабските пролети, насочването на милиони мигранти към Европа беше операция. Беше изпълнена операция, не случайно, да. Случайно или климатично явление. Прекъсването на енергийните връзки на Европа с Русия също операция. Изключителните нелепости, които се говорят как втечнен газ от САЩ и от Катар ще замести руския газ и ние не трябва да въобще да се икономически да поддържим никакви отношения с Русия, също е част от тази война. Тази война се води с цел САЩ да спасят самите себе си. Защото те, ако не продължат да паразитстват, те рухват. Те рухват, там ще има гражданска война, там има над 200 милиона оръжие в хората. Да. Те ще се разделят на щати, на групи, на племена, като да. В 18 век. То и сега има идеи щати да се изчезват. Ще започнат, там ще стане страшно. И за да... А това е неизгодно за олигархията, която управлява да. САЩ. И затова, за да се запази благовидния фасон на тази държава като емблема на демокрация, на проспериращо общество, то тя трябва да паразитства. Кой е следващия носител, от който да смуче паразита? Европа, защото това е най-богатото пространство в света. От Китай не може, от Русия не може, от Индия не може, от Азия. Те са просто една периферия, която те я смятат за единствено такава, която подлежи на охраняване. Самолетоносачите да са там, да присъстваме там, да показваме мускули, да дрънкаме оръжие, да покажем, че аз сте мръдали нещо в не както трябва. Израелите, ще ви свалим правителството, ще направим каквото трябва. Майдани и прочее. Така че Европа в момента е носителя на паразита на земята, наречен Съединени щати. Аз мислях, че харесвате Тръмп, аз мисля, че го харесвате в смисъла на това, че той се опитва да върне икономиката на Съединените щати към... Не до харесване. Значи... До производството, до реалната икономика, до физическата икономика. Да, има. Ние сме цитирали страшно много неща от неговите изказвания, които са добри. Да.
Хубаво звучат. Обаче ето току-що го засякахме. Той казва, ние ще направим една политика външна, в която няма да има намеса. В същото време, неговите чиновници, защото това са негови чиновници, заместник държавен секретар не е наш чиновник, той е негов. Той ли не знае какво прави Съливан, когато дойде тук? Той ли не знае президента, и всеки ден получава доклади, какво прави неговия посланик Рубин тук? Знае, разбира се. Така че тук имаме, един двоен стандарт. Хубави думи, с които му поддържат образа на консерватора, националиста във вътрешен план, защото той иска да бъде поддържан от населението там. Аз ще открия работна места. Да, да кажем, че направи нещо в тая посок. Но какво означава това за нас? По-добре ли е? Да. Не. Защото неговия държавен секретар заместник, ако тези работни... идва и казва, няма да направите турски поток, което при нас пък ще открие работни места. Тоест, за тях работни места, добре, за нас не. Вие там ще вегетирате, ако не ни интересувате. Ако тези работни места идват във военната американска индустрия, платена с български левчета за 8 F-16, се вика не благодарим. И това също допринася, да. Все пак аз не мога да обичам американските работещи повече от българските, да. Много се радвам те да имат работни места, но повече се радвам българите да имат работни места. Ще направим и доходи. Хубави. Едни аналогии, уважаеми зрители, защото Тръмп, каквото и да тръгва да прави, особено между другото по темата миграция, се получава един много интересен казус. Съединените щати излизат на битка срещу Съединените щати. Какво имам предвид? Държава срещу държавата се случва буквално днес невидима или поне непоказвана в България война на територията на Съединените щати по линия на така наречените sanctuary cities или свещени градове, така да ги наречем. Защо свещени градове? Те са цели свещени щати всъщност. Каква е процедурата? Официално, когато един нелегален мигрант е хванат, той трябва да бъде предаден на федералните власти и оттам да се реши. Или отива на съд, или директно го гонят, или най-често и двете. Тук обаче, като междинно звено по линия на тяхната конституция и свободата на всеки щат да избира да прави свое законодателство, се явяват свещените градове, които казват следното. Това са либералните щати, това са либералните градове с техните градоначалници, които казват следното. Ние се превръщаме в домове и спасители на нелегални мигранти от лошия Доналд Тръмп, чичко Тръмп, който иска да ви изгони или да ви кара в затвора. Не, вие стигнете ли до нашата територия, ние ще ви пазим. Независимо, че това ги прави че това ги наказва по смисъла на тяхното законодателство, Тръмп им отнема от финансови средства, от субсидии от федералния бюджет, но те казват въпреки това, въпреки милионите които няма да получим в нашите бюджети, ние ще си пазим нелегалните мигранти. Какво означава това в 66 и 67? Моля тези кадри да ги покажем, които са ясно показват кои са районите, които си пазят нелегалните мигранти. Ами виждате, най-често, най-наситено, това са либералните районите на демократите, двата края, най-вече така наречените sanctuary cities, виждате ги под формата на карта. Колко са тези в Съединените щати към днешна дата, следващото видео? Към днешна дата, уважаеми зрители, се оказва, че такива градове има над 500. 500. 67, колеги, да. 67. 67, продължете кадрите до момента, в който се вижда източника ми, така че да сме максимално категорични. Номер на въпросните приближава 500, казва тази статия от Washington Times. Така че тук говорим за 500 града, които се обявяват срещу политиката на президента Тръмп. Оказва се, че статистически поне половината от американците живеят в санкционни градове. 564 града и общини отказват сътрудничество с федералните власти. Забележете, при президента Обама статуквото по места какво е било? Едва 40 опонират на външната политика на Обама, особено по темата с мигрантите. Цели щати като Калифорния, Илинойс, Нью Йорк са санкционни.
Какво, до какво практически води това сега? Вероятно го разбрахте като законово, но какво практически означава това? Ще ви го разкажа през историята на полицаят Нюман. Нюман, California police officer, legal immigrant, Ronald Singh, viciously murdered by an illegal immigrant with a very long criminal track record and ties to violent gangs. Now, the county sheriff, Adam Christensen, said that this horrific crime could not have happened, would have been prevented, if not for California's catch and release sanctuary city status. Take a look. I simply want to focus on the fact that this is a criminal illegal alien with prior criminal activity that should have been reported to ICE. We were prohibited, law enforcement was prohibited because of sanctuary laws, and that led to the encounter with Officer Singh. I'm suggesting that the outcome could have been different if law enforcement wasn't restricted, prohibited, or had their hands tied because of political interference. Виждате статистиката. Значи, само да обясня какво точно означава това. Означава, че Чичо Политик отива при шефа на полицията в Калифорния и му казва: хванете ли нелегален мигрант, дори такъв свързан с наркодилърството, не го прибирате, не го гоните, не го предавате на федералните власти. Пускате го. Той е свободен човек. Ние сме либерална страна. Пускате го, той е свободен да прави каквото иска. Ако извърши престъпление, едва тогава. Е, убил полицай. Голяма работа. Това е държава срещу държавата, господин Сирев. А не знам, що го обясняваш така, Чичо Политик отива. Това е нормативна база. Той обясни полицейския началник. На нас ни беше забранено да арестуваме въпросния убиец. Значи, това е политически забранено. Ако, значи, те го арестуват след извършване на убийство. Това означава, че има нормативна база. Всъщност това е държава, която не е държава. Тя е съставена от щати, в които всеки щат може да си приема закони. Така е направена самата конструкция. Още в началото, че хем да имаш държава, хем да не е държава. Защото най-големият страх на тази световна върхушка, която се опитва да управлява света от колко века, е да има централизирана силна държава. И затова бяха всички войни. Първа, втора и така нататък, за да няма силна централизирана държава. Особено ако пък тя е православна монархия, особено ако тя е някакъв вид, даже монархия, не православна. Първата световна война ликвидира монархиите в Европа и те смятаха, че са постигнали победа. Ура, триумф, разбихме най-голямата православна империя на света, руската. Само че на едно място се появи държава, която може да е съветска, червена, но държава. Айде, втора световна война. Ей, пак ги разбихме, само че не успяха да ги разбият. Пак се появи държава, която... пречи на хегемонията. Силна държава. Айде, студена война. Айде... падане на Берлински стени, вътрешни предателства и така нататък. Край приключихме, казаха те. Кои са те, нали, всички знаем. Оказва, че това не е така. Изведнъж пак се появи силна държава и сега това е най-голямата тревога. Сън не мога да спат тази върхушка, за която говоря, защото имат отново срещу себе си силна държава, освен това много мощно, военно укрепена. Тя е държава, която не може вече да нападнеш. Не става. Не се получава, защото просто ударът ще бъде в обратна посока и той ще бъде фатален за нападателя. Сега вие правите геополитически коментар. Аз по-скоро искам една аналогия да коментирате. Говоря за САЩ и Русия. За САЩ и Русия, да. Разбира се. Аз си направих друг тип аналогия. Видяхте във видеото. Пример, държавата в лицето на федералните власти, президента Тръмп, срещу държавата на местно ниво. И си задавах въпроса, нямаме ли нещо малко сходно тук в България и с днешна дата? Какво имам предвид?
Няколко примера съм ви подготвил. Уж сме коалиция, уж всички гледаме към една посока. В същото време се появяват новини като тези Видео 16. Няколко примера за това как уж монолитната коалиция върви и дърпат, има сили, които дърпат на различни места от генерала. България си запазва правото да прилага част от текстовете на пакта на ООН за миграцията. Същия пакт, за който господин Сидеров направи цяла кръгла маса в пресконференция в Народното събрание с обяснение защо този пакт е изключително опасен и вреден за България. Между другото, самата България в лицето на изпълнителната власт отказва да го подпише. Въздържали сме. Не сме против, но сме въздържали се по негова тема. В същото време представител на изпълнителната власт излиза и казва, че нищо, че не го подкрепаме, нищо, че няма да го приемем. Това става въпрос за бежанци, за джендъри в това пакт. Показвали сме, броили сме колко пъти се споменава тази дума. Излиза представител на изпълнителната власт, същата тази, която уж управлява, и казва, че може да все пак да използваме части от текстовете, независимо, че не сме ги подписали. Следващото. Друг такъв пример. Цветанов иска да се гонят руски дипломати заради случая Скрипал. Борисов вече е обявил, че няма да се гонят. Сидеров е настоял и дори заплашил с разваляне на коалицията при гонене на руски дипломати заради тежките геополитически последствия за страната. Ма това няма значение. Лидерът на парламентарната група излиза и заявява, че трябва да бъдат изгонени въпреки това. Друг пример. Следващия. Даже следващите две ги залепете, колеги. Джема Грозданова да се ратифицира Истанбулската конвенция изказва незабележете отново, след като беше ясно, че е изтеглена от Народното събрание и вече беше влезла в Конституционния съд. Независимо от това, коя Джема Грозданова, да припомня на тези, които не знаят. Това е шефката на външната комисия, задръжте тук, шефката на външната комисия в Народното събрание с днешна дата, не предишна, с днешна дата. Какво казва отново? След като е оттеглена конвенцията, ние тук се радвахме, отварахме бутилки шампанско за това, че сме успели да се преборим в телевизия Алфа и господин Сидеров тази конвенция да не бъде приета. Докато ние сме се радвали, тя говореше това. Мога да кажа последна. Аз работих за това тази конвенция да бъде подписана. Европейския съюз подписа конвенция. Какво означава това? Означава, че в един момент България ще стане страна по конвенцията, независимо дали я ратифицирала или не. Когато се приеме, ще задължи и нашата страна. Държава срещу държавата си имаме и тук, господин Сидеров. Това е на ниво, не е федерално, да, щатско, това е един щат, да, който тук имаш председател на парламентарна група, да, председател на комисия по външните работи и заместник министър. Да. Забележи, пак, нали, ниво заместник министър. Ако ГЕР говорим партийно, не говорим за републиканци срещу демократи, все пак имаме в Съединените щати. Тук имаме ГЕРБ срещу ГЕРБ. Много интересно, господин премиера и лидер на партия, да, ГЕРБ Борисов, който наскоро там на техния форум конгрес партиян им нещо им ги заплаши с синя лампа, защо не им светне една синя лампа на тези тук, да, които ги показа, защото те са за синя лампа. Каквото и да значи това, аз не знам какво точно се има пред, под синя лампа, червена лампа, но да кажем да като предупредителен знак да го вземем. Да. Защо не го прави това? Защо не направи забележка? Защото тези хора останаха без последствия след тези изказвания. Всички знаем, аз тук съм го казал неведнъж, че ГЕРБ всъщност поддържаше Истанбулската конвенция. НФСБ бяха готови да я приемат също. ВМРО им беше след тая. И единствено, когато аз направих трибунка тогава и казах, ей, това ще развали коалицията, се постреснаха и, аха, чакай малко, да, добре. И така, Фред, тогава двамата вице-премиери, въобще не се, не им беше до това, той сега не им е до това, защото единият го интересува
да стане сделката, да платим 2 милиарда на американците. Другия вече не е вице-премьер, но както виждаме го интересува повече вестник Атака. Да. Отколкото това дали България ще бъде за или против пакта за мигранти, защото е по това. Никакво отношение не е взели. Никакво. Да. Няма отношение. Съвсем друго е, съвсем така много по-близко е. Е някоя дискотека, е някоя туалетна, но пакта за мигранти, в който пак не задължава и този млад кадър на ГЕРБ, който ти го показа, заместник министър на външните работи, и който казва, че ние ще прилагаме някои части, може би точно тези части, които ни казват, че трябва да им осигуряваме всички възможни условия, социални, икономически, да ги подпомагаме да правят фирми, да ги подпомагаме в тяхната, нали, всякаква тяхна дейност, включително когато поискат да изнасилят някоя момиче на площада, да го направят, нали, без никакви пречки, условия и пречки. Тези активисти на ГЕРБ не получиха никаква критика от своя лидер. Те не получиха критика и от моите коалиционни партньори. Получават критика единствено от мен, от телевизия Алфа, от нас. Това трябва да говори нещо на хората, защото когато ни обясняват, ама те патриотите там нещо се карат. Не, не се карат патриотите. Аз заемам принципна позиция и винаги съм я заемал. Тези, които ги направих част от властта, но не издържаха изпита, те трябва да помислят и те трябва да бъдат питани каква позиция вземат. Да сте чули Каракачанов да е казал нещо за Истанбулска конвенция, за пакт за мигранти, за това, че Джема Грозданова казва, че ние всъщност... Няма значение тук Конституционния съд. Значение, Конституционния съд се е произнесъл, тя е над Конституционния съд. Да е направил забележка като вице-премьер, да е направил забележка в Министерския съвет, защото той там всяка сряда сяда на Министерския съвет. Аз не сядам, аз нямам право да стоя там. Той сяда и да каже, бе, господин Борисов, твоя заместник министър Георг Георгиев казва, че ще прилагаме пакта, въпреки че не го отхвърлихме. Какво значи това? Няма такъв въпрос. Господин вице-премьер Каракачанов не задава такъв въпрос. Той е заед с други неща, сигурно. А господин вице-премьер Симеонов, докато беше, не задаваше, защото това не е от вчера, това е старо изказване, Георг. Той сега не го задава като парламентарен, като парламентарист. Занимава се, както казахме, с вестник Парцал, вестник Атака, който нарича Парцал и който го обижда. И обижда всъщност част от своята биография по този начин. Но съществените неща явно не интересуват моите коалиционни партньори. И после въпроса ни вие защо нещо не се разбирате, би трябвало да е кристално ясен на хората, които разсъждават логично. Ние имаме различия в идеите, начина по който България трябва да върви и по който трябва да води своята политика. Това, че ГЕРБ смята патриотите за така някаква подпирачка, която няма никакво значение, защото тези думи на Джема Грозданова издават едно абсолютно пренебрежително, неуважително и обидно отношение, защото тя казва, няма значение какво мислите вие, а няма значение дори Конституционен съд какво е казал. Аз подкрепям тая конвенция и тя ще се поддържа от България. Няма реакция. Няма реакция. Цветанов, който неговия началник Борисов каза, руски дипломати няма да се гонят, излиза и казва, не, ще се гонят, трябва да се гонят. Чакай, каква е тази шизофрения? За какво става дума тук? За какво става дума? Разбира се, от журналистите, които пърхат в кулуарите, не мога да очаквам да с така гражданска смелост да запитат Цветанов, Борисов, Джема Грозданова или Георг Георгиев или Екатерина Захарева, защото тя идва на парламентарен контрол, да им да зададат тези въпроси. То няма такива журналисти. Няма такива журналисти. Добре. Освен представителите на Алфа. Понеже си играем на асоциации, един документален филм, много малък акцент, от който съм ви подготвил. Съм подготвил и като изненада за господин Сидеров, за да видим дали може да направим асоциации тук пък с нашето положение. Вие от 22 подгответе. Тук съм длъжен да кажа предисторията.
чернокожите в Съединените щати са както да кажем турчещите се в България гласуват очевидно за ДПС, така чернокожите по подразбиране би трябвало да гласуват за демократите, които ми обясняват, че ще имат свобода, ще имат социални придобивки и разбира се, че останалите консерваторите, тези, които сме с консервативни виждания, са расисти. В същото време, така е продължавало с десетилетия, се сформира движението Блекзит. Разбира се, играта с Брекзит е очевидна. Блек, като черен, и екзит, излизане. Излизане на черните от това статукво, което са ги държали демократите с десетилетия и обявяване, самообявяване, че не ние отказваме да се приемаме постоянно за опресирани, за жертви, да търсим безплатни социални облаги и така нататък. Движението Блекзит в 1 минута 22. They want us to permanently be in a state of fear, racism, white racist Republicans. They just put a black person in the White House for 8 years. Didn't do anything for us. Here we go. Are we such punks that we are so scared to try something different? The Democrats are very nervous. They do nothing for you, and that was supposed to be automatic. Not anymore. USA! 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 Just because you are black, you don't have to be a Democrat. I am a black gay conservative, and I am proud of that. We have to start moving like free agents. What's he got to lose? We are free! We are free! Black lives have never, ever, ever mattered to the Democrat Party. Black votes always have. They create this narrative every 4 years that the Republicans are racist. They try to scare us. Are we such punks that we are so scared to try something different because every 4 years they knock for our votes and they say, vote for us because the other guy's racist. This is our time. Make America great again is for us too. We are Americans first and foremost. We have been in this country since 1619. Сега веднага аналогията. Това е, да, аналогията с нашите цигани. С цигани, тук, да. С мюсюлмани. Какво правиха всичките с последните 13-15 години? Точно по същия начин. Поддържаха страх. Да. Поддържаха лъжите. Да. Сидеров ще ви прави на такова. То ще ви... Да. А същото време ДПС, БСП и ГЕРБ ги лъжаха. И продължават да ги лъжат. На тях им трябва техните гласове. Mm. Аз съм много повече защитник на циганите в България, казвам го супер отговорно, отколкото ДПС. За БСП и ГЕРБ не говорим, защото те са наистина едни партии паразити, които просто използват тези гласове, брокерски ги използват и не правят нищо за тях. Обяснете защо вие сте повече за тях? Какво имате предвид? Защото знам какво трябва да се направи. Защото знам, скоро гледах репортажи, познавам и такива цивилни, които са се образовали, които са направили нещо в живота си, завършили се образование и не се притесняват, че са от цигански происход. Никога не съм гледал на циганите като нещо, което е непълноценно или нещо втора ръка. Напротив, казвал съм, че това, което стана след 90-те, затварянето им в те наречените гета, където те са лишени от възможност да се развиват, да учат и нарочно ги държат под преса, да, за да стават част от криминалния контингент, е политика наложена първо отвън и второ поддържана от управлявалите до сега партии. Атака за първи път заяви намерението си циганите да бъдат интегрирани така, както трябва да бъдат. Да работят, да се учат. Тая думичка да... Тя дума, да, тази дума се изхъбила от стойност, разбира се, загубила е стойност, но пак ще го кажа, аз съм от българските политици съм единственият истински защитник на циганите и те го знаят, между другото. Те го знаят, защото тези, които ме познават, цигани, те го чувстват, знаят го, виждат го, разбрали са вече, че ги лъжат, че аз съм техен враг, че им мисля лошото, че нещо лошо ще правя с тях. И даже мога да дам примери с такива движения, импулси, в които те искаха да подкрепят Атака, защото смятаха, че
Това е всъщност партията, която се грижи истински за народа, а те са част от народа. Да чакаме ли цигански Блекзит тук? Те са част от българския народ. Ми, това време, от тях трябва да дойде. Да? Време е, да, време е, защото сред тях има една просветена част, която трябва да поведе останалите и да им каже да ги освободи от това, от тази зависимост на управляващите големи партии, големи казвам, в смисъл тия, които хващат властта, и местната, и кметската, и всякаква, които раздават пари, които ги използват само като гласове. Аз не искам да ги използвам като гласове, аз искам те да бъдат пълноправни български граждани и знам как да го направя. Наистина знам как да го направя. Ако има време и ми се даде тази възможност, ще го покажа и на практика. Блиц коментар, с който завършваме. Едно видео обиколи световните мрежи. Не съм сигурен, че сте го гледали обаче, тъй като по българска пък телевизия не е показвано. Аз реших да го покажа в малко по-различен вариант. Видео 21. Ще видите как американски изтребител наближава руски... Обратното. Руски изтребител наближава американски такъв, който лети в опасна близост, до граждански полет на руската авиация. И от тук ще поставя под формата на въпрос, пък вие решете. Дайте 21, колеги. Като ето американският F-15, стоп кадър, руски Су-27 доближава американски F-15. Това, което ще видите и следва, е маневра на руснака директно по посока на F-15. Разбирайте. Тръгват към блъскане. Как реагира американския пилот на това? Забележете, руснака не тръгва нито да го стреля, нито нищо. Директно тръгва да се блъска към него, за да провери, може би, нервите му. Как реагира американския пилот? А. Контратакува със същата маневра по посока на Су-27. Руснакът се изплашва и отстъпва. Контратакува със същата маневра по посока на Су-27 и следва катастрофа. Защото това следва. Или покорно отстъпва, бягайки от руснака. Имате 5, 4, 3, 2, 1 да си отговорите. Колеги, кадри да продължим. Видим какъв е верният отговор. Уп! Да. Оп! Да. Да. No. Това е във връзка с решението на военния министър и на правителството да закупят подобни самолети. Сега не ги знам много, да ги разбирам, но като гледам само, руският самолет е много по-голям, много по-мощен и явно по-маневрен. Не, тук в случай аз не коментирам, няма и какво да коментираме за техническите, да. За реакцията говорим. Тук това е обичайно... За топките говорим. Очевидно е било вид проверка, докъде може да стигне на глуста и руснака му каза, аре, ако обичаш, нали, да не се разправяме. Но в тази връзка искам да кажа, че тия дни остана без коментар в България един много, много важен момент. Мисля, че сега от втори, трети, от четвърти или някой от сега тия дни САЩ излизат от един международен договор, който визираше ракетите с малък и среден обсек на действие. Да. Този договор беше подписан в 87-ма или 8-ма, ще сбъркам, но там някъде, от между Горбачов и Рейган. И този договор предвиждаше съкръщаване на наземните ракети, които имат радиус за действие 500 км, 1000 и от 1000 до 5500. Руснаците нарязаха, унищожиха 1000, това е Горбачов, предателя на своята държава, унищожиха близо 2000 подобни установки. Американците само 800. След което обаче руснаците произведоха нови поколения подобни ракети, които не са вече сухопътно поставени, защото договора визираше това. А примерно на кораби, на подвижни платформи и така нататък. И сега американците излизат от този договор, което какво означава?
че те вероятно имат предвид в Европа да сложат подобни ракети, защото този договор забраняваше поставянето на такива ракети на европейска територия. Сега, какво значи това? Това значи, че ние трябва да очакваме, защо бързат на 6 февруари ще ли да приемат Македония в НАТО. В България вече има 4 бази. Според договора с САЩ, ние не знаем какво се слага там. Значи ние в момента не знаем кой има в тия бази. Американци са могат сложили там ядрени ракети, всякакви ракети. Всичко. Ние нямаме право да знаем по договор. Този договор отказаха да го преразгледат. Аз задавам въпрос на Борисов, когато 2016 година, когато изтекоха 10-те години от договора, ще бъде ли, няма ли да го преразгледаме? Той каза, няма да го преразгледаме. В Народното събрание има отговора на парламентарен контрол, имаме го в архива. Не, няма. И той сега мисля, че стане безсрочен вече. Така. Значи, ракетите са средни, малък и среден обсек на действие. От тук до Москва колко е, извинявайте? Тега да го изчислиме. Влизаме в тези среден обсек. Влизаме в среден между сега, българска територия и Москва. Влизаме ли в... Значи аз те разбирам какво питаш. Не, от те не се стрелят от Москва. Ние, слагайки американски бази на нашата територия, автоматично ставаме... Ние сме мишена вече. Това трябва да се знае ясно от всички българи. Военните го знаят прекрасно. В момента, в който сложихме бази, и те го казаха ясно. Тогава Москва каза ясно. Вие вече сте мишена. Да. Не си правете илюзии. Защото те приемат за вражеска база всяка американска база. Тъй като американците не крият амбицията си да унищожат Русия. Те имат няколко плана в исторически в времето от още от 45-та година, дропшот плана и така нататък. Няколко плана, с които да атакуват тогава Съветския съюз с атомни бомби. Е, техните войни накрая изчислили, че все пак няма да могат да унищожат тази огромна страна и казали, че това е рисково. Сега в момента какво е положението? Обаче искам един нов момент да въведа, защото тук говорим за самолети, но реално в сферата на ракетното въоръжение, в момента, трябва да кажем на хората, това в България не се казва, това не се знае. Русия води просто светлинни години. Значи Русия в момента има ракетно оръжие, което е, това са балистични ракети. В края на годината, в края 27 или 8 декември, изстреляха Авангард. Това е космическо оръжие. Значи... Ще помоля тук, докато господин Сиров говори, аз съм приготвил принципно за минали издания, умишлено съм пускал кадри с въпросният Авангард. Вижте в историята на подготвените видеа за последните 2 или 3 седмици, със сигурност има едно видео, което е посветено на самопризнанието, което е посветено на първо ракетата, какво представлява технически, и второ, самопризнанието, включително на американски военни, видеото е дълго около 50 на секунди, че са на светлинни години от въпросната ракета. Значи, вижте го, последните 2-3 седмици трябва да го има някъде из видеята. Търсят, да кажем само, че какво тези е това, да, руски оръжия не само нямат аналог, защото това е елементарният коментар. Те нямат начин да бъдат неутрализирани. Значи това са балистични ракети, които летят с хиперзвукова скорост, това означава в пъти скоростта на звука, които са с много сложна конструкция, с едни блокове, които са точно така. След това се разделят. Те буквално отиват в космоса, преди да се спуснат минават надолу. Минават на космическо ниво, оттам се. Те са абсолютно неуловими, по никакъв начин не могат да бъдат парирани. Сармат е другия точно тип така руски ракети балистични. Говорим за такива, които могат да имат обхват 15 или 20 хиляди километра, не знам точно. Когато Путин обявяваше тези нови, те са 5 общо, свръх оръжия, както ги нарича, той казва, аз не исках да го правя. Не исках такава сума, включително от нашия бюджет, да отива за военни разработки, но няма как, бях принуден да го направя. Да. И сега анализа на баланса на силите е категоричен.
Русия има надмощие. Да. Аз знам, че това, което... То не е по бюджет. Това, което... Ако гледаме бюджета, няма да го видим това надмощие, напротив, обратното. Напротив, ако... там системата е друга. Тъй като е централизирана държава, да, дава се поръчка и тя се прави. Докато в щатите друго, взима се решение, възлага се на частна фирма, която после раздува цените, така. Прави поръчката продължение 3-4-5 години. Да, тя самата и... почва да, да подлага самата на други фирми, по-изпълнители. Самата капиталистическа на САЩ, или както е да наречем олигархическа, ги бави. Ги бави, да. И ги прави всъщност изоставащи в това отношение. Но да минем на тези среден и малък обсек на действия. Значи там щатите също са в губеща позиция. Руснаците демонстрираха, че са разработили вече калибър, се казва, установката. От Каспийско море ударят на 1500 км, плюс-минус 3 до 5 метра цел. Удари, да. Така, в Сирия. Показаха как могат въобще, без, нямат нужда от самолетоносачи, могат да ударят всяка цел в радиус от 1500. Казват, че с ядрена глава може да стигне и до 2500. Стоп! Колеги, дайте да видим, всъщност да унагледим думите на господин Сидоров. Видео, което съм подготвил, мисля, че унагледява точно това, което господин Сидоров говори. Даже не е свръхзвук, това е хиперзвукова, защото свръхзвука се смята да минеш... бариерата на звука. Тук. А тук става дума за пъти. За път, по 20 пъти минаваш скоростта на звука. Дайте звук, колеги, от начало. Над 1200 км в секунда. Значи, това е абсолютно неуловимо. Това е все едно... Russia test firing its new high-speed hypersonic missile. A missile that the US military currently cannot defend against. There is no current defense against them. The Russian missile has captured the attention of Patrick Shanahan, the deputy defense secretary, who will take over as acting. Shanahan warns the U.S. needs to be able to detect the fast-flying missile much further away than current radar systems can handle. We're going to need a different set of sensors in order to see the hypersonic threats. Our adversaries know that. Yeah, let's take a look at it, Ryan. It's called the Avangard missile system, and it's called a system because what we're really talking about here is a hypersonic glider that you put on top of an ICBM to launch it into space and then get it closer to your target. It flies about 20 times the speed of sound. Some estimates have it up at Mach 27, incredibly fast, can carry a nuclear warhead. And the real scary thing about this is that as it closes in on its target, it can independently zig and zag and to avoid missile defenses. Now, the Pentagon, for their part, they are still working on hypersonic systems of our own, but it doesn't look like we're going to have a hypersonic system in development, or at least in the field, for at least 2 to 4 years from now. So the Russians are ahead. Това не е руска телевизия. Това е CNN, господин Сидоров. Аз използвам CNN. Едно доста инфантилно обяснение, защото тук не става дума за ядрен бойна глас, става дума за цели блокове, които след като бъде стреляне започват абсолютно свой път на действие на приближване. Но да го признаят, това CNN, което са... И говорим за десетки бойни глави, не за една. Да. Тоест, с една такава ракета, ако трябва да ни образно да кажем, между 35 и 40 минути територията на щатите, да кажем, Нью-Йорк е постигната и от Нью-Йорк не остава нищо. Не дай Боже, разбира се. Но, както казваш, ти цитираш президента Путин, ние бяхме принудени да направим това. Защо? Защото на Русия се гледаше до сега като обект, който трябва да е превзет, разбит, разграден и да му се вземат ресурсите. Русия изгради държава, която е способна да се защити. Оттам нататък щатите знаят вече, че те не могат да пряко да я нападнат. Сега какво им остава? Остава им на европейско ниво да работят интригански. Тук, да. Да отслабват Евросъюза, да сблъскват държави с държави, да правят някакъв буфер срещу Русия, което знаят, че той е безполезен, защото това, което сложиха в Полша и Румъния, тая противоракета, това е безсилна. Тя е безсилна. Да. Значи това са хвърлени на вятъра милиарди, с които Полша и Румъния просто станаха мишени на руските ракети. Въпросът е, че... Слава Богу, България не сложиха про. Ще хвърлят още едни милиарди, ще почнат да засичат тази Авангард. Руснаците от своя страна ще хвърлят още едни милиарди, ще нещо ново ще измислят. Не, така, и тази военна надпревара, тя, ако не спре на политическо ниво, тя на военно никога няма да спре. Не е така просто. Аз мисля, че в момента щатите загубиха геополитическата надпревара може би за десетилетия напред.
Не е така просто. Заради тази ракета имате. Изобщо да, заради самия начин, по който подходиха, този арогантен, небалансиран начин, десетилетия няма да им стигна да бъдат равностойни. Да, ти казваш, нали, безсмислието на надпреварата. Добре, кой иска тази надпревара? Да. Защо не оставиха света да се развива както трябва? Защо ни се месят? Защо ни казват какви проекти да правим? Защо ни казват каква тръба да минава тук? Защо ни казват какви фирми да работят или не работят? Американска посланичка идва и казва: няма да позволим тук български фирми да работят по този проект. Чакай малко. Каква? Къде се намираш? Каква си ти? Какви сте вие? За да заповядвате кои фирми да работят по какъвто си искаш проект или дали ще даваме работни места на българи или няма да даваме. Тази арогантност е вече... Там се получава ефекта на бумеранга. И надпреварата няма да стане така. Хоп-хоп, едни милиарди... И веднага ще направят контрапункт. Не, няма да направят. В близките 20 години те не могат да настигнат Русия в технологично отношение, в ракетната област. А през това тя няма да стои на едно място. Така че те вече загубиха Третата световна война. Това може да се каже съвсем отговорно. Следващия път ти предлагам господин Вацев да го поканим. Той е силно ерудиран човек. Това, да. С него ще направим интересен отговор на това. Кой загуби Третата световна война? Преди да е започнала? Преди да е започнала, разбира се. И слава Богу, и дай, не дай Бог да започва. Ексклузивен коментар на Волен Сидеров. Както казва Сунзу, това е един китайски... Изкуството на войната. Изкуството на войната. Най-добрата война, тя, която не е започвала. Не е започвала. След броени секунди, в ефирът на Неделник, очаквайте, треньорът на звездите в Боливуд, не Холивуд, Боливуд, индийския вариант на Холивуд, наживо в студиото на Неделник с открита подкрепа за Волен Сидеров. Какво кара един фитнес инструктор, ще видите, модел, актьор, публично за да заяви подкрепа към политически лидер? След броени секунди Неделник продължава. Неделник остава да видите. Легендарен български пчелар говори за прехода с думите на Волен. Истинската социология, треньорът на звездите в Боливуд открито подкрепя Волен. Гост в студиото Апостол Танасакис Анастасио. Музиката на избирателите на Тръмп през джаз призмата на Скотч Тайм Бенд. Уважаеми зрители, сигурен съм, че сред приятелите си, може би сред роднините си, имате производители на мед, пчелари. Вижте, България е такава страна, в която всеки познава поне един такъв. А ако познавате, което подозирам, питайте човека дали случайно името Жечо Мурзов, доктор Жечо Мурзов, не му говори нещо. Жечо Мурзов, уважаеми зрители, е един от, някои казват, създателите на пчеларството. Аз не знам дали толкова далеч ще отида, но със сигурност един от легендите на българското пчеларство, един от хората, които се занимават над 60 години с пчеларство, с мед, прашеци и всичките субпродукти от меда. Той ще говори, и съм изкарал акценти от негов разговор, от негово послание, ако щете. Не за друго, а защото изключително много ми напомнят на и думи, и речи на господин Сидеров, и негови трудове, които са издавани в многохилядни броеве. Доктор Жечо Мурзов, ще видите, не си въдете грешни изводи от външен вид, от изразни средства. Слушайте съдържанието. Слушайте какво той е човек с 60 годишен опит, който води курсове по пчеларство, е много познат на всички занимаващи се професионално или полупрофесионално с пчеларство в България, какво казва за прехода, какво казва за политиката, какво казва за престъпността по места, по села, по региони, какво говори за екокатастрофата в България и на какво се дължи тя. Айде да не го анонсирам повече. Следващите 3 минути, Жечо Мурзов. 23, колеги.
Шим агроном доктор Жечо Мурзов. И от дете съм се кърмен с хубав мед и знам какво е мед. Много малко хора знаят, че на времето хората, когато са нямали фризери, когато са нямали хладилници, са съхранявали месо да си пикат пържоли, когато им се приедат, нали? Като са ги обмазвали с мед, слагали са ги делали с, нали? Напълват хубаво месото, обмазано с мед, отгоре го залеят с мед, похлупят го и така месото си стои без да се разваля. Първият ми самостоятелен живот, като завърших работа, за 2-3 месеца събрах по малко парички и си купих първите 2 кошера и от 2 кошера сега в момента са някъде към 215-220. Да говориш за пчелоопрашване и така нататък. Бе, това е да се говори за пчелоопрашване сега, след тези политически промени, нали, като говори политически промени, така наречената демокрация. Извинявайте, ама кой ще е било, ама така дилотия не е било. В това село, тук, където ме намирате, нали, на Пчелина, 46-та година е имало 4600 овце. Като имате предвид, че най-малкото 1200 са ги скрили, защото се е плащало данъки там и тогава. Имало е някъде към, във всяка къща имало най-малко по 2 вола. Имало е по 1 или 2 магарета. Имало е по всяко едно семейство е имало хиждане по 30-40 овце, които и не ги смятат. По време на, нали, когато беше АПИКА тук, официално е имало 6 стада по 300 бройки овце, имало е 1200 крави, имало и към 3000 свине. Сега в момента в селото, ако намерите една овца, повтарям, една овца, ако намерите, и ми дойдете тук от селото да се фотографирам с нея, 200 кошера ги подарявам. Няма. Излезем всеки момент, че е тръгнала икономиката. Глупости на търкалета. Как ще излезат? Бандитизъм, кражби. Аз съм с тази брада, защото ми разбиха къщата на 4 октомври 2005 година. Разбрах. Те на 26-ти, 27 септември са ми разбили пчелната база в другото село. С камион са грабили, а чак след 2 години обвинителен акт с невярно съдържание влиза в съда. Сега съм пуснал пак жалба до прокуратурата и явно ще трябва да завеждам иск срещу България, защото излиза, че това е неофициално обявена, но стриктно изпълнявана директива, всичко да се ликвидира, всичко да се унищожава. По такъв начин стоят нещата и с пчеларството. И тази година, при толкова много валежи, от 200 кошера, реалният ми дозбор е 12 кг и половина. 12 кг и половина. А като имате предвид, може всичко да плюят социализма, комунизма, така било, иначе било, нали, ами тогава ние не разбирахме, ние не осъзнавахме, че е станала катастрофата, защото тогава от язовирите напоителните канали се бълваше вода и се заливаше. Имаше овцети, имаше ги кравите, имаше бял детелина. Опасваха се тези житните треви. Сега вижте ли, всичко е бузалъци, троскоти, разни вихрогони, няма ги овцети, няма гъби, няма ги и гъбите, няма ги и гъбите. Всичко това е във връзка именно с тази дилотия да се унищожат животните. И хубаво, какво едем, какво е това месо? И изобщо за пчелоопрашване да не се говори. Няма смисъл. Защото никой пчелар няма да изнесе пчелите на полето. Ай ще ги изнесе, след 2 вечери ги няма. Ако отидеш там да ги пазиш, ми те ще дойдат с оръжие и те ви могат да причукат и пчелите ти ще вземат и това са такива кражби, че не може да бъде. Просто един такъв посткомунистически бандитизъм, за който никой не говори. Говорят само за разни акции тук и там и така нататък. Ето това е темата, нали, за която аз съм писал, написал съм, подписал съм се и най-отговорно заявявам, че трябва да се реши проблема, ако иска България да тръгне напред.
Да, видяхте доктор Жечо Мурзов с истини, изстрадани истини за България. Аналогите с думи и трудове на господин Сидеров направете сами. Истинската социология следва в ефира на неделник. Апостол Анастасио, гост. Вечер. Добър вечер. Благодаря за поканата на телевизия Алфа и на Волен Сидеров. Да, ние ще говорим... Ще говоря за политика, за живота с инструктор, актьор, как би се самоопределил? Каква, като актьор на свободна практика. Твоите професии, кои са? Те са много актьор на свободна практика, фитнес инструктор, собственик на частен бизнес и много други. Анонсирали сме темата треньорът на Боливуд. Правилна ли е темата? Правилна е темата. Правилна ли е? Смея да твърда, че това е един мой късмет в живота, който заминах на почивка в Индия и се получи като реално като на филмите. Запознах се с една боливудска звезда, която не е по-малко от холивудските звезди в Индия, при което той ме покани в неговия град. Аз останах, тренирахме заедно, хареса му начина, който... Как се казва човека, да проверя? Това е сина на Рач Капур, Суарач Капур, който е много известен в Индия. А, там говорим за милиарди като... Аудитория, да. Много са напред в киното, смисъл като индустрия и филмите са качествени. Ти стана негов инструктор. И, първоначално бях негов инструктор и бях поканен на гости в неговото имение, при което останах една седмица там, но трябваше да се върна в България. Той искаше да ме задържи и ми каза, остани само да си бъдем приятели, да ме тренираш. Еде си, каквото си имаш, си стая, слуга, ще дам заплата. И слуга си. Да, точно така. И при което аз отказах, защото казах, че не мога да седа там и смисъл да си бъда постоянно с него по заведенията, защото той, живота му е, както се вика, на череща всеки ден и всичко му е на майтап. Казах му, че си им частен бизнес, при което той ми каза, добре, ще видиш, аз ще ти намеря работа. И месец по-късно ми прати билет за Индия, последствен от хотел и така нареченото позиция, място в частен фитнес на звездите, който. Сега ти от инструктор в частен фитнес на звездите, аз доколкото виждам, дайте видео 26, ами ти не се ли превръщаш ти самия в звезда там, защото от, поне от кадрите, които ти си ми изпратил и си ми подготвил, аз виждам стоп кадър тук. Това какво е? Това е билборд с моя лик, който пише интернационален тренер, апостол и през отгоре пише No Shortcuts, без добавки, само чиста пот. Да, т.е. използват тебе за рекламно лице на фитнеса. Те останаха много доволни от моите услуги като персонален треньор, защото видяха резултатите много бързо в сравнение с индийските треньори. И от благодарност ми направиха билборди в целия град, за да се хвалят с един вид като бял инструктор, инструктор на звездите с мене. А този град, знаем ли го, известен ли е? Да, това е Хайдрабад, градът на диамантите, където е... Хайдрабад? Да, този град, там е най-големия диамант на кралица Елизабет, който е на короната и е от там. Точно. Колко милиона крепост... е града? 20 милиона. Да, три пъти колкото България. България. Кои бяха господата с... господата с тебе тук? Тук са просто индийски шамани, които ги срещах като актуални и реших да се снимам пред моя хотел с тях. Да. Индийски шамани. Да, точно, точно. Това са гурута и изповядващи на различен бог, различни неща. А би ли живял за постоянно в Индия? Как ти се струва живота там? Не, живота в градовете е доста мизерен, така да го нареча, и пренаселен. Неспирно движение ден и нощ. Също така е много, как да ви кажа, мръсно в градовете. Контрастен ли е? Има ли голяма разлика? Средна класа, доколкото знам, там няма. No. Там са много богати и много бедни, буквално спящи на улицата. Така ли е? Буквално спящи на улица. Виждал съм с километрични хора налягали по улиците, при което аз карам до тях и мога да им мина през, през телата, през така наречено. А те отстрани на пътя? Да, те отстрани на пътя, даже нямат и отдела и ми се искало аз, ако бъде един ден богат, да всички тези хора да им подарят по едно дяло деца. Да, да. Т.е. звучиш ми по-скоро като не, това не е това. Не, не е моето. Дори моя кратък престой там по 3 месеца, който ходя там през годината, после се връщам за жена в България, за градинките, за някакви малки неща, които тук ми липсват просто. Да. Без да ти слагам думи в устата, ти кажи позицията си по отношение на българската политика, по отношение на
господин Сидеров като част от нея. Българската политика съм крайно разочарован. Мисля, че всичко е измама и лъжвериш. И това, което се казва и което няма нищо общо с истината. По отношение на Волен Сидеров, аз съм фен от преди, от много време. И съм за телевизия Алфа и в смисъл партията Атака, защото те разкриват много работи, където другите партии си мълчат и нямат, примерно, нищо не показват, нищо не такова, както партия Атака разкрива разни реални схеми от парламента, която никоя друга партия не прави. Също така съм за Волен Сидеров, защото всеки път, като има увеличение на тока или някакви други работи, които лично мен ме засягат, много хора не излизат, протестират, а Волен Сидеров прави протести, излизаме точно на тези увеличения, примерно на тока и така нататък, които засягат всички нас и призовавам да има повече хора на митингите, ако може да бъде възможно това нещо. А имаш ли отношение по тези въпроси, които сега говорихме, Съединени щати, Русия, интереси, които се преплитат в България? Ти между двете велики сили имаш ли предпочитания? Русия, разбира се, си мисля и съжалявам, защо Бойко Борисов се обърна, в смисъл, към американската мечта и към американските договори, НАТО и така нататък. Винаги си мисля, че ние сме по-близко до Русия и Русия е много по- до руския вариант, който е. Защото сградите са незаимствени с тях, много други култура, култура най-малко и сме по-близко до тях и винаги съм бил за Русия. Апостол Анастасио, уважаеми зрители, е и шоумен, освен всичко останало. Дайте няколко кадри, които показват негови участия. Всъщност само едно участие съм подготвил, но пък то е с специален костюм. Костюм, който има своя история. Тя не е... 27. Тя не е... костюмът, с който виждате Апостол, не му е даден просто за самото шоу, на което участва в случая. Апостоле, върнете миналата снимка. Защо си с костюм, поправи ме, ако греша, на гвардеец? Не грешиш точно така на гвардеец. Този костюм ми беше много трудно да го взема от българската армия, защото те не знаят с униформи. С гръцки. Да. Тук съм на конкурса Мистър София, с което аз държах да изпъкна с това, че съм бил гвардеец, като гордост. Истински гвардеец, не е шоу, не е нещо друго. Да, но никой друг в днешно време не успя да оцени това мое качество, при положение, че казармата я няма. Да. Къде си бил гвардеец? За колко време? В националната гвардейска част за 9 месеца. Къде? Пред президентството? Пред президентството бях последните. Аз бях повишен в чин ефрейтор. И т.е. бях разводач, този, който ги води до поста с сабята и ги връща. Но съм седял по собствено желание два пъти да видя какво е на стойка. По колко часа? Какво по един час се седи, без да се мърда. Тежко ли е? Еми, схващаш се. С тази униформа на пек, на студ. На... Да, много е тежко. Трябва да си опит, трябва да си минал през определените стадии, така да се нарече, на гвардейците, за да стигнеш. Отначало гвардейците не постъпват на карул, там, тържествения карул, който е. Това са по-старшите гвардейци след служба, са назначават на карула. А ти без да минеш ниво карул, директно... Не, минал съм го, но заради заслуги бях повишен в чин отредник ефрейтор. Да. И след като съм ефрейтор, получавам да бъда разводач, който не седи на карула, но ги развежда до там и ги връща. Изпитваш ли, докато правиш това чувство на гордост, че си лице на страната ни? Първоначално, като влезнах в казармата, бях дете и заради физическите упражнения и така нареча натиска на военните, не бях толкова горд. Но в последствие, на края на службата ми, осъзнах смисъл гвардейството, защото ние сме на паради, на всички военни тържества. Ние сме представителната част на България, така да го наречем. И в последствие, да, почувствах се. С какво се занимава Апостол Анастасио днес? Какви са неговите мечти? Моите мечти са за реализация, така да се нарече, в България, която е много трудна. В момента се занимавам с частен бизнес, фирма за добавки, отделно с персонални тренировки и актьорство на свободна практика. Актьор на свободна практика, аз сега ще ме извинят зрителите, че си отварям телефона, но използвам телефона си, за да покажа, че всъщност Апостол Анастасио играе двойник на филмова звезда. Точно така. Кой е човекът, който, на който си двойник? И как се става двойник? Ти трябва да имаш просто генетична близост до него визуално или те правят близо до него? Генетична близост трябва да имаш и това се дължи на русите ми корени. И така, този актьор е финландец. Финландец? Да, точно така. Много известен участва в Викинги филмът.
И бях забелязан на последното ми участие в Бояна. Бях извикан за средновековен филм, при което ме забеляза режисьора и ми каза: ела тука, налепиха ми една брада и ми казаха: ти си идеален, искаш ли договор за визия, подписваш този договор и ще дублираш един с който си герой. И той ще дойде да снима в България и така, така, за по-малките роли, където не се вижда толкова. И това. И след това си останах с тази визия като по-атрактивен. Миха, пожелаваме ти скоро при следващото гостуване теб да имитират, на тебе да има двойник, а не обратното. Апостол Анастасилов в студиото на Неделник. Неделник завършва с нещо, което обещахме още края на миналата година. Само преди броени часове, тук в студиото на Неделник бяха моите приятели от Scotch Time Band, с които направихме едно предизвикателство. Да ви представим не просто джаза като музика, която е достъпна за всички, а и да направим изпълнение в джаз вариант на песен от друг стил. Песен, която аз избрах, с което затрудних момчетата от Scotch Time Band. Песен, която илюстрира и чрез музиката си, и чрез текста, който ще видите какъв е, избирателите на Тръмп. Избирателите на Тръмп или републиканците, не ги търсете в латино ритмите, в хип-хопа, в повторяемите безмислени, безумни текстове. Търсете ги в други текстове, други стилове, каквито са, например, кънтрито. Така че поисках една песен да ми бъде направена, те пък дойдоха направо с три готови, нямах сили да ги върна. Обратното, реших да поздравя вас, нашите зрители, с Scotch Time Band, сега в ефира на Алфа. Уважаеми зрители, Scotch Time Band, телевизия Алфа, предаването е Неделник, поздрава е специално и ексклузивно за вас, нашите зрители. Това гостуване на нашите приятели от Scotch Time Band беше отговорено още в края на миналата година, когато решихме да ви изненадаме с няколко техни поздрава. Това, което ми направи впечатление като реакция, освен положителната такава, разбира се, няма как, това са талантливи музиканти, няма как музиката сама по себе си да не бъде оценена, беше: защо джаз? Какви ни се правите? Защо елитарна музика? Защо точно джаз? Реших да дам отговор точно чрез музиката. Защото джаза не е музика, която разделя на елит и провинция. Не е музика, която разделя на интелектуално и неинтелектуално. Обратното. Джазът е музика, която сплотява, и както ще разберете само след секунди, джазът е музика, която може да съединява различни стилове в себе си, да ги превъплащава, да ги импровизира. Реших да направя и нещо друго, да помоля нашите приятели от Scotch Time Band да изпълнят в джаз вариант любима моя песен. Песен от стила кънтри. Нямаш почти нищо общо с джаза, като изключим, може би, произхода на двата типа музика. Реших да ви покажа изпълнението на Аарон Луис Country Boy. Защо? Защото в момента свързваме американската музика с либералната крива в нея. Хип-хоп, латино влияния, цинични текстове, безсмислени текстове. А американската култура не задължително е такава. Така, например, парчето Country Boy олицетворява избирателите на Доналд Тръмп. Тук правя една политическа взаимовръзка, но няма как. Взаимовръзката е факт. Тези, които слушат музиката, която ще ви покажем сега, слушат текстовете, които ще чуете и прочетете сега, са избирателите на Тръмп. Те не се интересуват масово от хип-хоп, не се интересуват от поп в днешния му вариант, интересуват се от друг тип музика, и този тип музика ще чуете в джаз изпълнение сега. Защо Country Boy? Защо точно това парче? Видео номер едно, колеги. Country Boy, защото това е парчето събрало 106 милиона гледания в YouTube. Със съжаление обявявам, че нито една музикална или дори не музикална телевизия не е показала на своите зрители това изпълнение. Изпълнението е прекрасно, освен че е прекрасно, е и много смислено. Ако ви питам с какво свързвате американската култура към днешна дата, едва ли ще свържете американската култура с тези думи, с тази музика.
но да не съм голословен, изкарал съм 30 секунди, които чуйте, които вижте. 30 секунди, Аарон Луис, Country Boy, за какво пее следващото видео. Things in life are your friends and family, and I like my jeans and my old t-shirts, and a couple extra pounds never really hurt, 'cause a country boy is all I'll ever be. Умишлено съм изписал името на изпълнителя и името на песента. Потърсете го в социалните мрежи, потърсете го в YouTube. Целта беше да ви покажа текста. Не е задължително американската култура да бъде свързвана с псуване, викане и безсмислени повторяеми текстове. Затова и помолих моите приятели от Scotch Time Band, на които казвам здравейте сега официално. Здрасти. Да изпълнят това парче в джаз вариант. Може ли и ако да, трудно ли е кънтри музика да се превърне в джаз? Не е трудно. Най-интересното е, точно това е интересно и за нас, как може да съчетаем стиловете точно на кънтри музиката и тази, която ние правим джаза. И това е за нас предизвикателство, за което ти благодарим. Само за да покажа какъв е интерес към това парче, съм подготвил едно излизане на боец. В Съединените щати, така наречения walkout, или излизането на боец преди битка, в случая ММА битка, е изключително важно и изборът на парче към него, това, което трябва да надъха боеца за влизане в битка, за влизане в битка, която може да му нанесе включително тежки физически щети, е нещо много важно. Затова вижте как реагира публиката на това парче, на живо изпълнено, по време на излизането за битка на един от най-известните ММА бойци към днешна дата, Чад Мендес се казва той, Аарон Луис, Country Boy, вижте. Да, какво ви показвам с това? Това не е музика за джендъри, това не е музика за меки характери. Това е музика за битка, музика избоена от реалния живот. Как изглежда в джаз вариант? Scotch Time Band. $50 back in 1974. My grandfather was a drinker back in the day. He put him down, but I'm woke, not a change of me, and the whiskey's not a change of me, 'cause hanged on me just had to stay alive. Got a big orange tractor and diesel truck. As a country boy, I can't survive. As a country boy. Thank you.
screwed up and down an older road. In a town you wouldn't know. My back been in place for a 1500 bucks back in 1964. Yeah. My grandfather was a drinker back in the day. He put him down. But a war is known to change a man, and a whiskey's not to change a man. Cause Hank told me I just gotta stay alive. You never catch it out of the house without my 1945. I got a big orange tractor and a diesel truck. Браво, момчета! Колкото е близко, толкова е различно. Точно това, което искахме да постигнем. Една и съща песен, един и същ текст, но в да. Джаз вариант. Точно това, което искахме да постигнем. Добре. Джаза елитарна музика ли е? А джаза разбира ли се само от горните 10%, най-икономически успелите хора? Или джаза е за всеки? Джаза е една музика, която може да докосне всеки един човек, стига той да й се отдаде. Той, ако иска да приеме нейното възприятие, това абсолютно би докоснало всеки един човек и е възможно всеки един да успее да усети това, което иска да й предаде, това, което искаме да предадем всъщност. И идеята е, че тази музика е музика, която те кара да се отпуснеш, да танцуваш, да се усмихнеш. Това е всъщност главната идея. А то е малко парадоксално тези критики, защото, поправете ме ако греша, джаза възниква именно като музика на предимно чернокожи, които не са най-високото ниво икономически 20-30 години на миналия век. Абсолютно е така, но с времето се случва израстване. Но и до момента е така. Всеки един човек, независимо от неговия социален, финансов и какъвто да бил той статус, е... Отворени се вратите на джаза. Всеки може да намери себе си там и да слуша и да се радва на тази музика и да живее добре с нея. Те вратите са отворени, обаче като че ли много малко хора влизат през тези врати. Поне в България, поправете ме ако греша, джаза не е комерциален. Има ли начин да се комерциализира, да стигне повече до повече хора? Както виждате, ние правиме своите опити в телевизия Алфа, но други варианти. Комерциализирането на джаза трябва ли да мине през снишаването му като ниво музика или трябва да обратното, хората да вдигнат своят музикален потенциал? Да, много хубаво го казват. Може би не трябва да се променя стойността на музиката. Джазът трябва да си остане такъв, както е. Както ние, може би го свирим. Не трябва да бъде по-простичък, за да може хората да го разбират, а напротив, точно трябва хората да си отворят очите за това и много е трудно, защото сме заобиколени от, както ти каза, музика, която повтаря един и същи текст и понякога е доста глупав. Но в България това е абсолютно възможно да се случи. Ние имаме така доста, често се случва да участваме в някои такива предавания, така че благодарим на вас за поканата и за начина, по който може да разпространим тази хубава музика. И възможно е хората да я харесват, защото днес на хората ни харесват и се обаждат и ни викат да свирим на разни места, където ние се радваме, че може да споделим тази музика. Също имаме и доста последователи във Facebook и в Instagram и благодарим за което. Но трябва доста още време, за да се популяризира тази прекрасна музика. Тук съм дължен да кажа, че отдолу може да видите изписан на Facebook групата на нашите приятели от Scotch Time Band, които може да последвате и във Facebook. Липсата на джаз по основните музикални телевизии в България. Не е ли това умишлено ли се случва според теб? Или е резултат на търсене и предлагане? Ами това е резултат според мен на въобще културата на хората, защото джаза е култура. Джаза е нещо, което трябва някой да ти го покаже, за да почнеш да го слушаш. Масово се слуша популярна музика, а джаза е била популярна музика.
но сега може би има тенденцията, че се води нещо като елитарна музика, но това не е така. Всъщност джаза е музика за хората. Музика създадена от хората, за хората. А не е ли проблем, че по музикалните телевизии в България, тук визирам и The Voice, и City, и Box TV, и телевизии и бол, свързани с музика, само единствено. Аз виждам не просто липса на джаз, но виждам 20-тина парчета и това е. Въртят се едно и също. Парчетата са супер комерциални, те са точно с такава цел направени, за да са възможно най... да са слушаеми от възможно най-много хора всъщност и според мен тази музика няма абсолютно никакъв смисъл, което се прави. Това не хвърля ли лоша цялостна сянка и на Америка като култура, защото хората символизират Америка само с тези 20 парчета, пълни с простотии? Ами, това може би е така, но в един момент, ако се поразровиш, ако си човек, който търсиш, винаги ще намериш. Това на 21 век. Абсолютно. Има толкова много информация, вече това зависи от твоето лично, от какво, с какво може да се задоволиш. Ако се задоволяваш това, никой не може да те осъди. Но всъщност има и други неща, точно както е джаз музиката, латино музиката, както спомена. Това са стилове, които всеки един може да намери и всъщност се чувства много по-добре с тях, ще открие себе си и не само интересни решения и, както каза Мишо, култура, нов начин на живот. Ами да им предложим нов начин на живот, да им предложим култура. Следващото парче? Foggy Day. На кой? Ще направим всъщност Foggy Day в наш аранжимент, но всъщност е на Майкъл Бубле. Вие сте. Thank you.
museum have really lost this charm. How long I wonder could this thing last? But the age of the miracles, I just had a pass, just had a pass for a sudden lady. Yeah, I saw you out there in a foggy London town. The sun was shining down. Визорите се наслаждават на вашата музика, ако и да не са фенове на джаза, по принцип. Нали, това е идеята, малко по малко да променяме вкусове и защо не, по-скоро Тоже да добавяме към тях. Добре, сега ще помоля всеки от вас да се представи с няколко думи и тук обявявам предварително едно предизвикателство. Освен с думи, да се представи и с 10-15 секундно соло на инструмента, на който свири. Започваме с теб. Здравейте, Иван съм аз, свиря на ето този саксофон от... Не знам, примерно 6 години, 7, може би повече, може би по-малко. Част си от екипа, от създаването? Част съм от началото на формацията, което беше преди колко години, момчета? Преди 4 години, да. Другото е музика? Другото е музика, добре. Ами, може би моите приятели ще... Солистично нещо. Солистично, да. Добре, айде. Стига толкова. Пет инструмента трябва да минем, така че по толкова. Ти си. Здравейте на всички драги зрители. Аз се казвам Георги Стойков и свиря на тромпет. Също съм от началото, от така хората, които сплоти този състав преди 4 години. Аз видях таланта в тях и видях просперитета в този състав и затова им предложих, нали, тъй като сме приятели от музикалната академия, предложих им да направим тази група. Те много харесаха идеята и така започна всичко. А инструмента как си го избра? Това е доста труден въпрос за мен, но... Някой казва, че инструмента избира тебе. Точно така случай. При мен един ден аз сънувах просто, че свира на тромпет, когато бях пети клас, не всъщност четвърти. И когато се събудих, не отивах на закуска при моите родители и им казах, така и така, аз ще свиря на тромпет. Не си потомствен музика? Не. 10 секунди от теб. Yeah. Аз не знам соло на бас как се прави. Има ли такова, такъв термин? Има ли изобщо? Ами имам, да, но аз ще свиря малко грув като цяло. От 2-3 думи за теб. Аз съм Светлен Стайков, свиря на бас-китара от 6-7 всъщност години. Преди бях класически китарист, но се запалих много по бас-китарата и също така свиря на контрабас. А грув какво означава? Грув означава ритъм, да кажем. Е, го видим, ритъм. Звездата, звездата на групата обаче, певеца на групата. Звездата не е. Няма как, певеца винаги е звездата по принцип. Или ти не си съгласен? Ами ние много често се състезаваме в това отношение, тук с моите колеги, след всяко участие правим разбор, кой е направил най-много добри сола и съответно как ще си разделим феновете. Да кажем фенките в случая. Да, нашия тромпетист Георги в повечето случаи ги обира, не знам как се случва, но явно тромпета, това е инструмента, избора на инструмент много, много е важен. Така, да кажа за мен нещо. Аз съм момчил и свиря на този прекрасен инструмент, китарата. Не знам колко, но от 7-ми клас свиря на китара. А на колко вида китари може да свириш? Ами толкова можеш на тази китара, ще можеш горе-долу на всички, да. Да, акустична, класическа
това горе-долу ги изчерпва. И свиря с тези мои прекрасни приятели в тази формация от началото. Моя приятел Светлио ме покани в тази група и когато разбрах, че другите ми приятели са там, казвам, о, да, отивам. И това, докъде стигна? До Alpha TV. Alpha TV в очакване на твоето соло. Не е Джими Хендрикс, това? Не. Какво беше, извинявай? Ами това беше една импровизация върху един блус в ре мажор. Здравейте, аз съм Михаил Дончев и свира на пиано. И свира, както се помня, общо взето от 5 годишен, някакси стана при мен потомствено, защото баща ми е пианист също. И просто нямах избор, това беше при мен, че от малък, да, просто почнах, спомням си, много плаках. Имаше моменти, в които си казвам, не, няма да свира такова. И обаче пораснах по едно време. И... Абе, мен ми прави впечатление, че в студията масово комерциалната музика е без истински музиканти, като твоите колеги. Всъщност там са хора само като теб, които могат на синтезатора да изкарат почти всеки инструмент и да го нагласят спрямо мелодията, повтарящата се мелодия. В такъв случай ти не ставаш ли от гледна точка на комерциалната музика един човек-оркестър сам по себе си? Ами сега ще ти кажа веднага, това хем е хубаво това нещо, хем по някакъв начин това грози ето тези момчета да останат без работа, например. Не, но мен това лично не ми харесва, защото трябва да си посветиш свирането на едно нещо. Не мога да правиш тук бас работи. Мисля, че пианото си е пиано. И това е. Така. Дай да го чуваме твоето пиано. Сега ще свира един откъс с едно мое парче. Извинявай, казах твое парче? Мое парче, да. Авторско парче? Да, авторско. Такива акорди ще свира няколко. Момчета, още веднъж за уважаемите ни зрители, Facebook групата на Scotchtime Band ще бъде изписана почти през цялото време отдолу, така че не се свенете, влизайте вътре и предполагам имате свои неща, материали, които могат да чуват по-добре в YouTube. Гледаме да изпишем и канала ви отдолу. Завършваме с какво? С едно класическо произведение на Duke Ellington, което се казва Don't Get Around Much Anymore. С това парче, между другото, започнахме първия си концерт преди 4 години. Don't get around much anymore. Или дим да те няма. Да. Давайте. 1, 2. Miss the Saturday dance. I heard they crowded the floor. Couldn't bear it without you. Don't get around much anymore. Thought I visited a club. Got as far as the door. They have asked me about you. Don't get around much anymore. My sweet darling, I guess my mind is more at ease. But nevertheless, why stir up memories? I've been invited on dates. Might have gone, but what for? Awfully different without you. Don't get around much anymore. Thank you.
The floor. I couldn't bear it without you, my love. Don't get around much anymore. I thought I'd visit a club. Got as far as the door. I couldn't bear it without you. Don't get around much anymore. My darling, I guess. Memories being invited on dates. Might have gone, but what for? I'll flip it if I went out to you.